Hey guys! И добре дошли! Мислих известно време, реших да продължа с видеята на български език. Днеска сме на Airsoft Sofia Field. Времето се скапва и много хора не дойдоха. Организаторите реагираха светкавично бързо и промениха сценария, защото сме около 35-40 човека. А пък мисията е две флагчета в двете сгради. Сега, си пи си едно кафенце или биричка, отпусни се и се наслади на видеото. И запомни, ковай си попаданията и подхожи се с уважение към всички играчи на терена. Без значение от кой отбор са. Хавата, че не тичаме по асфалта, те тичат по неравенство. Малко след това бях маркиран и реших да проверя какво става при другия флаг. Оказва се, че там няма почти никаква съпротива. Чох е минус. Тича, ще те прикрия, давай. Ударен! Изглежда, че се справяме доста добре за сега на флага на малка сграда. Сега искам да разбера какво се случва на другия флаг. Давай, търси. А тук какво викаш спокойно като цяло? Добре, да, ако искате да си направите вие кефа, се поразмърдате, ходете вие към малка, защото там е пътъкламата по принцип. Ако тук вие не се биете, пък искате да построите, аз нямам проблем да останам. По-скоро ще мина тук горе. Тъй като там няма никаква съпротива, реших да остана, докато моите съотборници отидат да си почешат пръстите с лошите. Около 15 минути по-късно, все още нищо не се случва и решавам и аз да ида да видя какво става.
добре се получи, само че знам, че до няколко минути ще съм капачка и трябва да сменя позицията възможно най-скоро. Докато се прибирам към мъртвилото, бих искал да отправя един апел. Ако ти харесва това, което правя, пръсни един лайк и хвърли един коментар. Тъй като това ми отнема доста време да го предложа в този му вид, лайк и коментар биха били прекрасна подкрепа да стигна до повече хора това клипче. Мерси предварително. Също така, искам зверски много да благодаря на мембарите на канала. Номер 1 сте пичове, супер много ме мотивира това нещо. Ако искаш да разгледаш мембършип програмата, цъкни на Join бутончето. Вътре можеш да откриеш отстъпка за магазина на Airsoft Sofia Field. Сега да се върнем към клипчето. За няколко минути се оказва, че сините са ни прегазили и са си взели обратно малката сграда. Снимаш ли граната? Не. Ударен. Малко след това играта приключи. В началото ние ги прибихме, после те ни прибиха, ама като чужди деца. Абе, бой имаше за всички. Благодаря за вниманието. Стеф Оверенталт.